Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате, скъпи приятели. Мартин Димитров изпраща един въпрос, хипотеза, свързан с евентуалното участие на Мик Шумахер в отбора на Мерцедес. Възможно ли е, при положение, че Ферари в крайна сметка имат двама млади добри пилоти, които ще приемем, че се справят добре в близко бъдеще, в следващите две години със своето участие, да речем Мик Шумахер, тогава да попадне в отбора на Мерцедес, заедно да речем с Ръсъл, при положение, че Хамилтън и Ботас са към края на своя път с отбора от Бракли. Значи, Мик Шумахер в Мерцедес, в крайна сметка пак всичко е възможно, но изглежда доста далечна перспектива, поне в настоящия момент. Първо, той трябва да покаже невероятни качества, много добри качества в следващите 2-3 години, защото той има договор с Хас. Хас тази година, вероятно, няма да бъдат така в центъра на вниманието със своето топ представяне, но той ще има свободата, спокойствието да работи, да се учи, да навлиза в Формула 1. Трябва, разбира се, да се справи първо с Мазепин, който е до него, и да покаже наистина едно добро ниво на представяне. И оттам насетне, дали и доколко неговите качества ще бъдат оценени в Мерцедес, предстои да видим. Да, той е свързан с Ферари, свързан е с Никола Тод, цялата школа на Ферари за изграждане на пилоти, но това в крайна сметка нищо не значи, защото сме виждали доста подобни случаи. Самия Перес мисля, че също беше част от програмата на Ферари някога, но след това беше и в Макларан. По същия начин Сайнц изгради цялата си кариера с Red Bull, но след това се отдели от тях, както и Окон беше с Мерцедес, но сега е част от Рено. Така че много неща са, които могат да се случат. Чисто хипотетично, да, възможно е да видим Мик, но преди всичко, според мен, той ще трябва да изчака едно евентуално, ако ще има разместване в Мерцедес. Най-големите очаквания са свързани с това, че позицията на Хамилтън, позицията на водещия пилот ще бъде взета от Макс Верстапен. Те го искат още от много години. В крайна сметка Тото Волф и целият екип на Мерцедес би искал да работи с него. Макс, ако види, че перспективата в Red Bull, най-вече по отношение за движещата система, не е достатъчно добра, също би искал да погледне към едно евентуално преминаване на друга позиция. И за мен по-вероятната комбинация пилоти ще бъде Макс Верстапен с Джордж Ръсъл, а евентуално Мик в някакъв по-далечен период от време. Но до тогава нещата могат да се променят и в Ферари, така че нека да видим. В Формула 1 никога не можем да прогнозираме с такава продължителност развитието на пилотските кариери. Кой можеше да каже миналата година, дори след първите две състезания, ако помните, Алекс Албън беше в позиция дори да спечели гран-при на Австрия, кой можеше да каже, че през следващата година пилот в Red Bull ще бъде Серхио Перес. Просто изглеждаше абсолютен абсурд нещо подобно, но се случи. Така че интересно би било, разбира се, и едно подобно развитие. Сега Шумахер завърши кариерата си в Мерцедес и много голяма част, Михаел Шумахер, имам предвид баща му, много голяма част от неговия път са свързани с Мерцедес, не случайно и той се върна с Норберт Хаук, с Рос Браун в края на кариерата си, но тази връзка не е същата, която евентуално Мик би имал с Мерцедес по принцип като компания, защото тя е много по-далечна в момента от това, което Михаел на времето имаше. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.